Едно страхотно видео започва от вътрешността на моето такси в Сан Мориц. Това е Сала Страйнс, хотел Сала Страйнс, който е най-високото място вътре в Сан Мориц. Една хубава панорама с хубав слънчев ден на 4 февруари 2012, къде е отгоре влакчето се спуска, кончета. Ето не спира, колко е бърз. Се спуска. Едно малко детенци като Благовест Мълченик и Ана Деспина Норела. Красота, че въздух много готина. Супер местенце. Не ме се чула. Красота, много готино. Най-красивото местенце тук за децата. Ето ме мен как работя с вратовръзката. Супер! Хотел-ресторант Сала Страйнс. Ето го Сала Страйнс. Прекрасно местенце. Много ми хареса. Ето ми голичката гола. Как се спускат. Това е хубаво преживяване. Супер! Ето го на сноуборда. Да покажа на Ники, на Ана Деспина Норела как става пускането. Супер! Супер! Където започнах видеото, тук свършвам, паля колата. Ето как се пускат спред. Първото пуснато до дупка и малко видео вътре от самата кола. Браво на мене! Браво на мене! Супер!
Ой, красота! Много красиво! Много ми хареса! Ето го и мен! Да се вида? Окей! Ето! Прекрасната гледка! Супер мастенци. Ето го и почиваше. Желателно да го изпреваря след малко някъде. Окей. Супер мастенци. Супер красота. Някъде е отдолу Сан Мориц. Красота, красота, красота. Супер красота. Много готино.